Казвам се Иванка Драганова Колева. Членувам в художествено-литературен клуб «Факел» към читалище «Факел», село Зверино, 1926 година. Ще ви издекламирам едно стихотворение, подходящо за моята възраст. Баба. Казват, че съм баба. Не отричам. Внуци и правнуци, аз много ги обичам. Баба съм, да. На хурка преда, чорапи плета, домати отглеждам, буркани зареждам. Аз съм стара, но сърцето ми е младо. Щом излеза на мегдана, винаги с гердана, с червило на устата, стопчета на краката, пременена, натъкмена, пея и играя, та нали всички си знаем края.